Дали... Кой има, бе? Същия, братле, с хака за прицелване, маняк. Бахта в педераса. Ти просто си една тотална шматка, където майка му не го обича, братле. Как пръст? Ай, качи, това е. Братле, какво правиш, бе? Братле, какво? Маняк? Какво правиш, шматка? Чакай. Братле. И бахта в простата путка, братле. Той е застанал тука. Застанал е, братле, там. Си едно крепи хуя на майка си. Има кемпи. Какво ма кемпи, шматка заспава? Разбира се, опа.